просто на никой не пожелавам да преживее това, което ние преживяхме в понеделник на 27-ми, когато установихме, че всъщност цялата деловодна система на Върховния административен съд и на 28-те административни съдилища информацията е криптирана и нямаме достъп до нея със съответни съобщения за получаване на откуп. Съответно, беше създаден кризисен щаб по Върховния административен съд и бяха уведомени всички институции, които имат отношение към този проблем. Успяхме за 2 дни да възстановим цялата информация без никаква загуба и съответно мога да кажа, че към днешна дата 27 от съдилищата вече работят. Днес се вдига последния съд, административен съд София област, който означава, че ЕДИСА функционира в пълен обем в тези съдилища. Днес, може би всеки момент, ще бъде възстановен сайта и всички вече граждани ще имат достъп до цялата информация, която е в единната деловодна информационна система. Имате ли съмнение за течна информация, важна информация? За сега няма данни за такъв теч, поне такова уверението от разследващите органи. Това, което сме направили, че цялата информация е била архивирана всеки ден след края на работното време на бейкъпи и то на бейкъпи на сървър, който е офлайн, за това, че те не са засегнати. Ние възстановихме всичко без никакъв теч, без никаква загуба на данни към петък 25. 25. Всъщност само събота и неделя информацията, която има, но това касае основно актови, проекти за актови, които са изготвени от съди в почивните дни. Тоест информация по дела няма загубена. Разследването към момента установило ли е нещо? Работи се. Откъде идва атаката? Всичко, което е поискано от отдел киберсигурност към ГДБОП, има предоставено в пълен обем. Продължаваме да съдействаме на разследващите органи. Има ли съмнение за вътрешен човек, който да е помогнал? Значи има съмнение, че е станало поради човешка грешка. Но не и, че някой умишлено е действал за това. Знаете как става с фишинг атаките, съответно за отваряне на заразен имейл, и там тръгва всичко по системата. В случая точно така е станало. Предполага се все още, не може да се каже със сигурност. Да. Не може да кажем със сигурност.